Добър вечер, уважаеми зрители на DM Sport. Отново е сряда, отново се изиграха много интересни матчове. Този път от 31-я кръг на втора лига. Приближаваме се към финала на сезона, така че изненадите са все по-големи. Ето какво ще видим през следващия един час. Голяма част от въпросителните във втора лига вече паднаха, но все още остава битката за второто и третото място, както и кои ще са последните два изпадащи отбора. Спартак Варна вече официално се завърна в елита, докато Марица последва съдбата на Бдин и ще се състезава в трета лига от до година. 31-я кръг ни донесе някои много големи изненади, запомнящи се обрати и цели 26 гола. Към всичко това ще добавим и решенията след днешната среща на БФС, които касаят бъдещия формат на втора лига. Следващият час ще бъде много интересен, за това не се колебайте, останете с нас. Започваме! И така, нека да обобщим всичко това, което чухте от анонса на Георги Николов. Вече имаме един отбор, който ясно, че ще бъде член на FBET Лига през следващия сезон. Имаме ясен един, който ще е член на втора лига от следващия сезон, защото изпада от елита и това е състава на Етър. Имаме и вече два изпаднали отбора от втория ни ешелон. Това са съставите на Бди Видин и Марица. Имаме си обаче и нов регламент на втора лига от следващия шампионат. Сега ще видим какви са новостите след провелата се днес среща в Българския футболен съюз между представителите на професионалните отбори у нас, членовете на FBET Лига и на втора лига. Тук сме събрали само с няколко думи това, което ще видим като новост от следващия шампионат. От 18 отбора от лятото вече втора лига ще бъде съставена от 20 тима, като втори тимове на ЦСКА и Ботев Пловдив ще играят в втора лига. Ботев Пловдив имаше такъв период още през миналия сезон. Тогава канарчетата изпаднаха. Сега обаче отново с покана са покрили всички изисквания и ще имат втори отбор, от което пък идва и увеличаването на отборите от 18 на 20. Няма да има разделение, каквито сериозни слухове се разпространиха в футболната общественост на северна и южна, източна или западна Б група. Не. Отборите остават по сегашното разпределение в цяла България, в една дивизия. 20 отбора вече, както стана ясно. И другото, което може би е добра новина за всички отбори, тъй като няма да имат чак толкова пауза, без да има голяма нужда от нея, може да има кръг от втора лига по време на паузата за националните отбори. Това са най-новите решения. Ще видим как всички тези промени ще се отразят на отборите в втора лига от следващия сезон. Третия и четвърти ще играят бараж за влизане в FBET Лига. Така че всичко това предстои да го научим, както се каза, както ние, така и футболисти, фенове, ръководители. Така че има време да свикнем с новия регламент. Време обаче да погледнем към това, което се случи през изминалия, както вече стана въпрос, 31-ви кръг във втора лига. Изненадите не липсваха, изненадите стават все повече и започваме безспорно с най-голямата изненада. Новият член на FBET Лига от следващата година, Спартак Варна, вече играе, можем да кажем, без напрежение, опитва се да радва своите фенове, не го направи обаче в Балчик. Соколите отидоха край морето на своите съседи, за да гостуват на един познат отбор, тъй като двата отбора често играят и приятелски срещи. Но Черноморец Балчик направо разнищи Спартак Варна, като продължи своята борба за спасение. Ето как балчилики спечелиха убедително трите точки. Застрашението от изпадане тим на Черноморец Балчик поднесе голямата изненада в 31-я кръг на втора лига, разгромявайки с обирителното 4-1 лидера в класирането Спартак Варна. Началото не предвещаваше такъв развой, след като още във втората минута Ивейро Меш преодоля вратаря на домакините, но завършващия удар на Ахмедов бе блокиран. Малко по-късно Руменов шутира по земята, но Григоров се разтегна и спаси. Ситуациите пред вратата на Балчикли изследваха една след друга, като първо Начев отправи коварен изстрел, профучал на сантиметри над напречната града, а в следваща атака след негово центриране Грънчов се извиси над всички, но топката премина встрани от целта. 37-та минута след прострелно подаване на Захиров, Ахмедов не успя да нанесе завършващия удар. Така противно на очакванията в 40-та минута при първия си точен изстрел Черноморец открие резултата. Стефан Митев се възползва от грешка в защита на варненци и прати топката в долния десен ъгъл за 1-0.
Веднага след началото на второто полувреме домакините удариха за втори път, когато след центриране на Касиано Бозон, Джорджо и Димитров бе на точното място за 2 на 0. Соколите реагираха като ожилени и Руменов отпряк свободен удар, затрудни максимално Григоров. Последва и чуз глава на Ахмедов, но стража на Черноморец с помощта и наградата отново запази вратата си суха. Следващите минути пак централният нападател на Спартак пробеля отличен шанс, а изстрел на Руменов за пореден път бе отразен от вратаря. 56-та минута бълчекли стигнаха и до трето попадение, отново след подаване на Касиано, неубедителна намеса на вратаря Виденов и добавка на Джорджо Димитров. 10 минути по-късно все пак настойчивостта на варненци даде резултат и Дани Начев отбеляза почетен гол. 72-та пък перфектно изградена контра на домакините с пасове само силно докостване доведе до крайното 4 на 1 след матираш завършващ шут на Лукас Кардосо. До края на матча гостите продължиха да атакуват и обстрелват вратата на Черноморец, но вратаря Грин Григоров бе непробиваем. Ахмедов направи поредния си пропуск, бомбен шут на Руменов бе избит, а и опита на Евей Румееш също се оказа неуспешен. Това изнерви щаба на Спартак и те бурно протестираха за неоцелен фал от главния съдия пред пеналата на съперника. Кълната пред вратата на домакините обаче продължи, като този път бе отразен и ефектен изстрел с глава на Захиров, а технично изпълнение на Начев профуча на сантиметри край сглобката. Така Черноморец Балчик постигна гръмка победа, но въпреки това остава на 7 точки от спасителния бряг и шансовете му за спасение остават минимални. Докато въпреки тежкото поражение, Спартак Варна вече официално се завърна в елита, след като три кръга преди края Соколите няма как да бъдат изместени от едно от първите две места, даващи право на промоция в Първа лига. Аз лично съм играл такива мачове и съм водил такива мачове, които на противника всичко се получава. Те 4 пъти ритнаха вратата и вкараха момчетата, поздравявам ги. Какво мога да кажа? Съжалявам, със сигурност не е имало подценяване. По-скоро имаше пренавиване в нашите играчи. Искахме на всяка цена днес да победим. Искахме, много го искахме. Явно това ни изигра лоша шега. Може би, защото отивахме в крайни емоции на всяка цена да се случат днес нещата. И това най-вероятно ни изигра и лоша шега. Не сме очаквали такъв резултат, но самият резултат не показва това, което беше на терена. Вие видяхте, че матчът беше много труден и наистина много тежък. Показахме наистина убийствена ефективност в атака срещу отбор, който след месец и половина ще бъде новия член на А-група. Само искам да кажа, че най-вероятно това, каквото и да се случи от тук нататък, ние играем матч за матч, но тези момчета наистина може би заслужиха този матч и тази победа така да стои на тяхните гърди. За да гледаме другите мачове и резултати няма смисъл. Трябва да гледаме да свършим нашата работа. Ако имаме и малко шанс и малко късмет, знаете, че в спорта без късмет и шанс, нали, трудно се случват нещата. Едва ли някой е очаквал, че Черноморец Балчик ще победи по толкова категоричен като резултат, говорим. Значи новия член на ФБТ Лига Спартак Варна. Видяхте много го пропуски от страна на Соколите, но и това го има в футбола, както чухме и от Росен Кирюв, който безспорно е играл много подобни мачове. Въпреки загубата от един от борещите се за оцеляване отбори, футболистите и треньорския щаб на Спартак Варна показаха огромните си сърца и зарадваха едно 14-годишно момче, който въпреки, че не е от Варна, а от София, е много верен фен на отбора на Спартак. Става въпрос за 14-годишния Алекс от София, който за рождения си ден получи специална фанелка, подписана от всички футболисти и треньори на Спартак Варна. Алекс е голям фен на варненци и въпреки, че не може да присъства на повечето мачове на любимия си отбор, не пропуска срещите на Спартак, които са в ефира на Диема Спорт, за което пък се надяваме все по-често вече и от следващия сезон той да може да наблюдава отбора на Спартак. Той ги гледа заедно с баща си, така че пожелаваме им много хубави моменти, както с Спартак, така и в личен план на цялото семейство. Още веднъж честит рожден ден на 14-годишния Алекс. Продължаваме към следващата среща, която се игра в София. Можем да кажем още една изненада, тъй като в матч, спокойно можем да кажем, без значение, дублиращи отбор на ЦСКА 1948 се изправи срещу Янтра на Габрово. Там голове не видяхме, но пък имаше също доста интересни моменти.
Дублиращи отбор на ЦСКА 1948 и Янтра не си отбелязаха гол в срещата, играна в София. Това бе второ поредно равенство за габровския тим и втора суха мрежа от началото на втория полусезон. В състава на домакините, водени от Иван Иванов, излязоха няколко футболисти от първи отбор на червените. Двата състава си размениха по едно полувреме. Янтра се представи по-добре през първата част, но не успя да подложи на сериозно изпитание френския страж на домакините Нтумба. Отбора на Велислав Вуцов направи няколко добри атаки след отнети топки в центъра на терена, но те не бяха добре доразвити. И грешки в последния пас попречиха за това да се стигне до сериозна опасност пред вратата на ЦСКА 1948-2. Един силен удар от дистанция по кристалинчата града отправи и Петър Вуцов. През втората част червените бяха по-атакуващи отбор. Повлия и излизането на Вуцов, който получи удар с лакът в лицето през първата част и напусна още в началните минути на второто полувреме. Защитата на Янтра обаче се справи, сигурен бе и Борис Груев, който спаси точката в последната секунда на двобоя, като изби силен удар от близо на Калуян Стрински. За Янтра шут на Айван Ангелов от удобна позиция в наказателното поле мина над вратата на домакините. С равенството Янтра остава на шестата позиция с 45 точки, а ЦСКА 1948-2 е 12 с 41. Стана вече въпрос. Срещата, освен че ще се запомни с липсата на попадения на комплекса Царско село, ще се запомни с сериозното наказание, което отнесе Велислав Вуцов по доклада след края на срещата. Ето какво гласи решението на дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз по сезиране на комисията Етика и Фейрплей към БФС за уронване престижа на член на съдийската комисия при БФС и потикване към насилствени действия към него в медиите. На основание член 37 дисциплинар комисия наказва Велислав Вуцов, треньора на футболен клуб Янтра Габрово, с глоба в размер на 2500 лева. Доста сериозно наказание за треньора на габровци, но заради репликите, които бяха отправени към члена на съдийската комисия, наказанието е факт и Велислав Вуцов ще трябва да изплати още една глоба към дисциплинарната комисия. Продължаваме към следващата среща. Тя бе в Радомир. Там Струмска слава сложи край на добрата серия на Дунав. Отбор от Русе постигна няколко знаменити победи в борбата си да си осигури спокойни финални кръгове на втора лига. Сега обаче отиде в Радомир. Там обаче Струмска слава изглеждаше далеч по-силният им. Струмска слава спечели с 2 на 0 срещу Дунав Русе и добави нови 3 точки към актива си. Двата тима изиграха матча без особено напрежение предвид сигурните си позиции в средата на класирането. Първият си удар във вратата домакините отправиха в 6-та минута, когато отпрях свободен удар, Стелиан Георгиев опита да стреля директно, но Даниел Николов буксира. Топката отново стигна до Георгиев, който този път центрира извън очертанията на вратата. Гостите отговориха с не особено опасен удар от дистанция на Самуел Фуентес. В 13-та минута Струмска слава стигна до попадение. Домакините успяха да организират бърза контратака, при която топката достигна до Евгений Илиев, който напредна и подаде отлично за Цветомир Вачев. Нападателят гардира добре, завъртя си и стреля, Николов спаси, но идващият на скорост капитан на Струмска слава Борислав Николов нямаше как да не вкара ничията топка за 1-0 за домакините. Последваха тихи минути без опасности пред двете врати и по времето дойде при минимална преднина за играчите на Владимир Димитров. През втората част гостите от Русе заиграха по-активно и в 57-та минута след добра атака топката стигна до Джан Хасан, който с левия крак стреля мощно, но Драгомир Петков реагира прекрасно и изби в корнер. В 63-та минута капитанът на гостите Стоян Предев стреля слабо, а в 67-та Кристиян Господинов повтори Предев, но далеч по-опасно, съвсем близо до гредата. В 79-та минута Денислав Мицаков съхрани отлично топката и изведе Георги Янев, който обаче би по край вратата. Отново чрез контратака Струмска слава удари за втори път в 89-та минута. Дилчовски отне и подаде на Мартин Стоилов. Младокът прекрасно видя в пространство Денислав Мицаков, който събра скорост и зрелищно заби топката под гредата за 2 на 0. До края гостите стигнаха до няколко центрирания без да създадат особена опасност. Струмска слава Дунав Русе 2 на 0. Давахме на противника така да ни контратакува, при което един корнер от нас, за нас така ни хванаха на контратака и ни отбелязаха гол. Второто по време така държахме инициатива, владеехме инициативата, държахме топката, създавахме гол и положение, но футболистите не искаха да бият удари към противниката врата, не знам защо. Но
като цяло второто по време така беше доста добро за нас, но вече в 90-та минута се оголихме така отзад и пак на контратака ни вкарах втори гол и вече матча приключи. Тежък матч от гледна точка това, че три матча поред бяхме загубили и трябваше да се пренастроиме и да вземе една домакинска победа. Поради ред причини загубихме тези три мача, но че сме играли толкова лошо. Но не искам да се връщам за това нещо. Важно е, че днес момчетата се раздаваха, изпълниха тактически показания и за мен абсолютно закономерно спечели. Серията от три поредни загуби за Струмска слава намери своя край, то с победа срещу силния тим на Дунав. Русенци пък намериха най-добрата си форма за финалните етапи от шампионата. Победиха част от лидерите, не загубиха от друга, така че Дунав може би заслужаваше място по-напред в класирането, но трудното начало на сезона за русенци е фактор, който няма как да пренебрегнем. Следващата среща се игра в Плевен. Там Спартак допусна обрата, след като поведе в резултата срещу Черноморец Бургас. Някакси в този кръг отборите, борещи се за оцеляване, им стана нещо и записаха много важни победи или пък не загубиха. Пет от последните шест отбора не претърпяха поражение в този кръг, така че това със сигурност прави финалния етап на шампионата доста по-интересен. Христо Петков откри, Мариан Тонев изравни с това хубаво попадение от пряк свободен удар, а Филип Ангелов донесе победата на Черноморец Бургас с попадение през второто полувреме и по този начин акулите спечелиха много важни три точки, то на негостоприемно място, каквото е Плевен, и продължават борбата си за оцеляване. За нещастие на отбора от Бургас и Спорти Свъгия записа успех, така че нещата в дъното на таблицата стават много, много интересни. Само след малко ще погледнем и класирането, за да добиете и вие по-ясна представа за какво става въпрос. Време за първото прекъсване за реклами в ефира на Диема Спорт. След това продължаваме с още интересни мачове от 31-я кръг във втора лига. Ето ни отново след рекламите. Обзора на 31-я кръг във втора лига продължава. До този момент видяхме една среща, в която паднаха 5 гола. Сега ще погледнем още една такава. Този път попаденията бяха само в едната врата. Монтана посрещна Марица, пловдивчани в сериозна борба за своето оцеляване. Уви, не се получиха усилията на Марица в последните мачове да си осигурят спасението и отбор от Пловдив стана втория тим, който със сигурност няма да бъде член на втора лига през следващия сезон, а ще играе при аматьорите. Ето как Монтана надигра Марица. Монтана разгроми с 5 на 0 Марица Пловдив при дебюта на новия треньор Петър Колев пред публиката на стадион Госта. Домакините поведоха още в 7-та минута, когато Кевин Беманга изненада вратаря Петър Начев с удар в близкия му ъгъл. В 20-та минута Филип Ежике бе изведен зад защитата на гостите с далечен пас на Илия Русинов и покачи за 2 на 0. Натискът на монтанци продължи. В 37-та минута централният защитник Костадин Илиев направи резултата класически с неспасяем шут в долния десен ъгъл. Треньорът на гостите Кирил Андонов направи три смени на полувремето, но това не промени ситуацията на терена. Монтана продължи да атакува и в 50-та минута Беманга стреля отдалеч, но не намери целта. 5 минути по-късно френското крило комбинира с Илия Русинов и той с ефектен удар изпрати топката в мрежата за 4 на 0. Малко след това отново Русинов опита технично да прехвърли вратаря, но опитът му завърши с неуспех. 67-та минута Богдан Костов нахлуна скорост в наказателното поле, но Начев избил ударът му в напречната града. 4 минути преди последния съдийски сигнал Цеков оформи крайния резултат след асистенция на Петър Атанасов. Имахме така преимуществото в по-голяма част от матча.
успяхме да отбележим ранен гол, който до голяма степен е много важен за мачовете във втора лига. Днес и доста ситуации и доста от тях влезнаха, за разлика от предния матч, който също съм доволен. Така има и неща, които не ми харесаха при вече когато резултата набъбна, така неглижиране на някои ситуации, които в други мачове, при друг резултат, ще ни изиграят лоша шега, но ще го коментирам това с играчите утре и ще работим през оставащите дни за изчистване на някои неща. Допуснахме някои ситуации, главно от корнер първото по време, няколко ненужни корнера едно след друго създадаха суматоха, второто по време имаха едно чисто положение. Общо взето там трябва да работим най-много, защото в атака имаме така импровизацията, имаме играчите, които могат да решат мачовете, но като отборна игра в защита имам определени забележки, главно в превенцията, когато имаме топката, как да реагираме, когато я загубим, да не сме толкова уязвими, но това са неща, които изискват време да се коригират. Получиха се красиви голове, единия се радвам, че е от заучено положение, макар че не се получи точно както го правихме, но усъмяхме да отбележим гол. Радвам се, че нали, е харесало на хората, предполагам, начина по който ги отбелязаха, така че това е нещо положително, което е необходимо на отбора, защото след така поредица от негативни резултати имахме нужда от такава победа и от тези хубави голове. Направо не ми се коментира, просто не мога да ги позная от 4-5 мача, все едно сила ги караме да играят тези момчета. На полувремето ми казах, викам, играйте за себе си, за честа, не за Марица. Нещо случи зимата още, не мога да си обясня кое. Все едно други 20 човека тренираме. Нищо общо с този отбор, който беше преди 2 години, няма абсолютно нищо. Ама какво да кажа? Детски грешки, елементарни голови, не се прибираме от защита, не подкрепяме атаката. Оправдание просто няма къде да търсим. Нито съдята не е виновен за тези мачове до сега, нито никой, ние сме си виновни сами. Но този спад, този срив в отбора, като колектив, като амбиция към такова, аз просто не мога да си го обясня откъде дойде. Може би като свърши сезона, тогава ще анализираме. Рано или късно всичко се разбира. Още едно място по-назад вече в класирането, да, след другите резултати. Дали сме едно назад, едно напред, това не на топли. Така че и друго има. Шефа нашия, просто никой за тези 8 години не му помогна. Нито общината, нито някой от бизнесмените. Обещания празни, той човек и аз съм на него и аз ще фърля кърпата. Стана въпрос за хвърляне на кърпата. Марица хвърли кърпата в борбата за оцеляване, а пък благодетеля Христо Христов, след като чухте в репортажа, 8 години се опитваше да съживи този традиционен, този славен за България отбор, се отказа от финансирането на Марица, след като отбора вече загуби своя професионален статут и от следващия сезон ще играе в трета лига. Ето какво съобщение разпространи той чрез официалната фейсбук страница на Марица. През този сезон Марица изпадна от втора лига. Поемам изцяло отговорността за слабите резултати на представителния тим. Не искам да мотивирам в достатъчна степен, не успях да мотивирам в достатъчна степен на играчите, не успях да осигуря и нужното финансиране. По тези причини аз и господин Радослав Куцев напускаме съвета на директорите на клуба, като нашите места ще заемат Кирил Андонов и Веселин Тосев. За професионален футбол са нужни пари и стадион. Информираме футболната общественост, че след приключване на настоящия сезон клуба няма да има никакви задължения. Така че който иска и има желание, разбира се, може да се включи в финансирането на Марица, вече в опит да помогне на този отбор отново да възвърне професионалния си статут. Толкова по темата на Марица. Монтана, между другото, е единствения от борещите се за баражното място три отбора, който спечели. За останалите само след малко. Поглеждаме към срещата между Литекс и Беласица. Там Ловчан Ли победиха състава от Петрич и по този начин направиха съдбата на Беласица малко по-дискусионна относно оставането им в групата. Ето какво се случи в Ловчан.
В Ловеч Литекс посрещна Беласица във важен двубой за двата тима в борбата им да запазят своето място във втора лига. И двата отбора се намираха в превъзходна форма и влязоха в срещата на гърба на по три последователни победи. Матчът започна с домакински натиск и след няколко интересни положения, при които не се стигна до гол, домакините получиха право да изпълнят дуспа, след като Валентин Костов от Беласица игра с ръка в наказателното поле. Илиан Капитанов застана зад бялата точка и откри резултата с точно изпълнение под плонжа на Захари Димитров. Следващият ключов момент от двубоя дойде в 29-та минута. Тогава полузащитникът на гостите Владимир Гогов сбърка в средата на терена, след което извърши и нарушение. За него той получи втория си жълт картон в срещата и така петричани трябваше да изиграят оставащите 60 минути с човек по-малко и гол пасив. До края на първата част Литекс имаше възможност да вкара още един гол, но след чудесна комбинация между Капитанов и Евгений Игнатов, последният направи огромен пропуск, пращайки топката по край гредата. През второто полувреме играчите на Даниел Моралес погледнаха по-смело към вратата на домакините. Влезлият на почивката, Спарух Смилков проби добре отдясно, но техничният му удар намери гредата на пазената от Боже врата. Късметът за Литекс бе още по-сериозен, след като при добавката Аксел Таонса оцели и напречната греда. 20 минути преди края на двубоя Литекс нанесе втория си удар. Отлична преса на домакините в близост до противниковото наказателно поле и прекрасна асистенция на Игнатов осигури възможност на Илиан Капитанов да вкара второто си попадение в срещата и девето от началото на сезона. Малко след това Бела достигна и до трета греда в двубоя, като този път Живко Димитров стреля с глава, но ударът му се отбив на пречния стълб. Минута преди края на двубоя гостите все пак стигнаха до попадение. Васил Божинов се възползва от грешка в оранжевата отбрана и реализира гол в трети пореден матч. Гостите се опитваха до последно да стигнат и до равенството, но така и не се умяха да го направят. След този успех, Литек със сигурност ще играе професионален футбол и до година, докато Беласица остава с 37 точки само на една от зоната на изпадащите. Литекс и Гредите попречиха на Беласица поне за точка в Ловеч. В крайна сметка ловчанли вече със сигурност си подсигуриха мястото си в професионалния футбол и през следващия сезон. Беласица ще трябва малко да потрепери. Първа загуба за комитите след треньорската смяна и поемането на отбора от Даниел Моралес, но има още на мачове. Беласица показа, че има необходимото качество този отбор да остане в втора лига и през следващия сезон. Продължаваме към дерби, което се игра в Албена. Добруджа посрещна, макар и символично, септември под дъжда в морския ни курорт. И двата отбора искаха да спечелят тази среща, за да са една крачка по-близо. Едните до баражното място, другите до директната промоция в ФБ Лига. И както обикновено става в подобни мачове, гол не падна. Ето обаче все пак най-интересното от този двубой. Много трябва да бъдат внимателни защитниците за двете крила. Но отбор на септември сега и Ивайло Михайлов бе ли задържан? Той, Здравко Серафимов, имаше известни претенции от страна на гостите. В точния момент Здравко Серафимов пусна фанелката на Ивайло Михайлов. Сега прекрасна възможност за Добруджа. Право в ръцето обаче на Димитър Шайтанов. Отчитаме и първа опасност пред вратата на септември. Добри действия на Мартин Стоянов. Ивайло Михайлов с опит за много трудно изпълнение. Успешно бе то, но по никакъв начин не затрудни Георги Аргилашки. Този път нещо по-различно. Димитър Шайтанов със страхотна намеса. Струва ми се случайно. Здравко Серафимов успя по някакъв начин да отклони топката към вратата на Димитър Шайтанов. Как ще бъде отиграна топката? Сега обаче това не стори Димитър Шайтанов и след изстрела от страна на току-що появили се в игра Ангел Ангелов. Резултата продължава да бъде 0-0.
сега ще има ли проблеми за септември. Изстрел към Димитър Шейтанов успя да се намеси в последния момент вратаря на гостите. Митко Митков! Известни колебания за Георги Аргилашки, в последствие е маркирана засада, след като не успя там Страхиня Керкес да насочи топката към мрежата на Аргилашки. Дросев за Виктор Учаи. Освобождава си пространство за изстрел. Учаи отказа се. Комбинира все пак с Жан-Пьер да Силва. Продължава Жан-Пьер да Силва да владее. Притъпи се остротата в нападението. На септември и коварен рикошет покрай вратата. Бе много близо до това септември да открие резултата с известна доза късмет. Изстрел към вратата на Димитър Шейтанов. Топката преминава покрай левия страничен стълб. Много близко бе Добруджа до това да достигне до попадение. Здравко Серафимов пък отново бе човека, който отправи този удар. Добруджа и Септември не излъчиха победител в двубой от 31-я кръг на втора лига. Какво да ви кажа? Ние искахме страшно много да спечелиме този матч и излязахме с тази нагласа. При всички положения опитахме да дадем всичко, което нали, зависи от нас. Опитахме се, създадахме положения. Естествено направихме, допуснахме и някои грешки, които те неминуемо се случват в футболните матчове. Доволен съм и съжалявам, но искам първо да поздравя футболистите за играта, която показаха. В една променена схема за първи път го играем, тренираха от два дена, го изиграха по перфектен начин. Просто имахме ситуациите, и то футболни ситуации, които последния пас, последния удар, малко там по-самочувствие трябва, но съм доволен от това, което показах. Може би това, което липсваше и за двата отбора в този матч, бяха точките, след като те не стигнаха до победата, но борбата продължава както за Добруджа, така и за Септември. За Добричли предстои много важен матч с Марек през тази вече седмица. Матч е в понеделник, така че следващата седмица в понеделник двубой ще бъде предаван пряко по Диема Спорт от стадион Бунчук, така че не е за изпускане и двата отбора се стремят към третата позиция и бараж за участие в FBET Лига през следващия сезон. Време за второто прекъсване за реклами в ефира на Диема Спорт. След това се завръщаме за финалната част на обзора на кръга във втора лига. Ето ни отново след рекламите. Продължаваме с последните два мача, които остава да разгледаме по време на обзора на 31-я кръг в втора лига. Видяхме няколко изненади до този момент. Една от най-големите обаче можем дори да я сложим на едно ниво с победата на Черноморец Балчик над Спартак Варна е загубата на Марека. Дупничани до този момент не допускаха много попадения. Най-добрата защита в лигата. Отидоха в Слогия и освен че допуснаха 3 гола, допуснаха и обрат в резултата, с което загубиха матча с 1-3. По този начин шоколадите направиха много важна крачка в борбата си за оцеляване. Дали обаче тя ще бъде достатъчна, ще разберем в следващите седмици. Преди това да се случи обаче, поглед върху двобоя, който си играва в Слогия. Башлиев. Ново подаване от фланга. Този път може да стане опасно. Кавдански с шанс. След това огромен пропуск за Марек. Сериозно меле пред вратата на Ивайло Василев. Гледаме още веднъж повторението. Отличен поглед върху играта. Христо Каймакански с пространство пред себе си. Подаване, което излежда опасно. Тук Марек ще излезе напред в резултата. Превъзходна акция за гостите от самото и начало, чак до завършващия удар. Николай Ганчев с гол номер 8 за себе си от началото на сезона. А
Пластунов. Добро подаване към Мартин Кръстев. Тук може да стане опасно за Марек. Подаване в наказателното поле. Иванов с удар на меса от Костадинов. Още една опасна акция за Спортист Своге. Домакините излежат все по-близо до изравнителното попадение. Още една грешка от Джаджаров. Добра възможност за Спортист Своге. Одър извежда Иванов. Още веднъж претенции за игра с ръка. Грешка след това на Каймакански. Огромно напрежение в наказателното поле на Спортист Своге. От Джаджаров. Кавдански този път много по-сигурен. Още едно подаване от фланга. Близнаков успява да изчисти, само че топката попада в Ферадов. Още едно подаване и тук ще станем свидетели на автогол. Росен Йорданов не успя да играе по най-добрия начин с топката, а началото на втората част е повече от добро за домакините. Сонде. Възможност за Спортист Своге 2-1. Какъв обрат само в рамките на една минута. Домакините отбелязват две попадения. Огромна радост в синьо и черно. Играме. Чисто, чисто. Още една акция за домакините, възможност. Пропуск в крайна сметка, или по-правилно е да кажем феноменална намеса от Константин Костадинов. Спортист Своге достига до още едно попадение. Владимир Семерджиев на точното място, за да вкара трето попадение за своя тим. И в много сериозна степен, след три четвърти от игровото време, да можем да говорим за Спортист като огромен фаворит за спечелването на двубоя. Крайна сметка Марек, въпреки загубата, ще остане на добра позиция за бараж. Първо обаче предстоят още тежки битки. Сега Сунде с добра възможност. Намеса от Костадинов. Спортист изигра великолепна втора част. Вкара три безответни гола и печели с 3-1. Три точки в актива на Спортист Своге. Благодарих им за себераздаването, за мотивацията, за това, че повярваха в себе си. Това нещо, което куцаше, но все пак те се умяха с оглед на гола, който допуснахме първото по време, да повярват в себе си и заслужено мисля, че победихме. Наистина тази победа е за момчета, защото се раздадоха на 100%. Допуснахме домакините да ни окажат натиск последните 5 минути на първото полувреме, да ни разколебат, и лошото това, което си говорихме в съблекалните, че трябва да излезем по-мотивирани и да успеем да парираме домакинския натиск още началото на първото, на второто полувреме, но за нас е жало се случи точно обратното. Успяха да реализират два бързи гола, които така предреших изхода на матча. Нещо се случи с отбора на Марек през второто полувреме и от добра позиция с предина в резултата на почивката Марек допусна обрат и по този начин не успя да се възползва от грешната стъпка на Добруджа, и в борбата за третото място става много, много интересна и
жестока, както ще видим и от класирането само след малко. Иначе за спортист, казахме вече, важна точка, важна победа и три точки за шоколадите. Трета победа в последните пет мача, така че този отбор навлиза във форма и ако не бе победата на Черноморец Бургас, сега спортист Своге ще бъде над зоната на изпадащите, но за сега остава там. Още един двубой се игра в програмата на 31-я кръг във втора лига. Той бе в Разград, дублиращия тим на Лудогорец, посрещна Бдин. И това бе една от малкото срещи, в които състава от Видин не загуби. Ето какво се случи. За домакинството си срещу Бдин, Лудогорец 2 незаложена станали е вече традиционен похват, като титуляри да излизат играчи от първия отбор на шампионите. Вместо това Захари Сираков заложи изцяло на таланти от школата на клуба. Срещу вече простилия с професионалния си статут тим на гостите, разграчани закономерно имаха превъзходство, но това не им стигна, за да вземат трите точки. Домакините откриха в 18-та минута след неволна, но ефективна асистенция на Иван Аспарухов. Играчът на Бдин беше притиснат в тъча и върна нескопосано топката към границата на наказателното поле. Йоан Йорданов овладя и без да се колебае простреля далечния ъгъл на вратата, пазена от Велко Маркович. В 22-та минута Емануел Виейра беше изведен от ляво напредна и шутира в близкия ъгъл. Пламен Пепеляшев се оказа на своя ред в ролята на асистент за гола, защото не се намеси особено убедително и леко допусна топката да премине гол линията. В 40-та минута дубълът на Лудогорец отново поведе. Методий Стефанов пресира играч на Бдин и успя да му чукне топката. Тя достигна до Иван Йорданов и нападателят с много красив фалцов удар я прати неспасяемо в далечния ъгъл за 2-1. При този резултат завърши първото полувреме. След почивката домакините продължиха да бъдат по-дейния и по-добре организиран тим на терена. Но в 67-та минута Росен Иванов получи втори жълт картон, респективно червен, и остави своите с човек по-малко на терена. Гостите успяха да се възползват от това и в 70-та минута Александър Соколов кара ефектно от воле за крайното 2-2. В добавеното време главният съдия отстрани Стойчо Стойков от състава на гостите, но за момчетата на Захари Сираков вече беше късно да успеят да се преборят за трите точки. Получи се един добър матч, така с доста динамика и може би с превъзходство на отбора на Лудогорец, но хубавото е така, че нашия отбор успяхме да вземем точка, което е добре за самочувството на някои от младите ни играчи, които взеха участие днес. Имаше и червени картони. Да, излишни нерви. Не знам защо се получи така. Със сигурност червения картон за домакините така ни помогна да успеем, нали, да изравниме, да запазим това равенство. Относно нашия червен картон, за нас си е проблем, тъй като групата ни е доста малка и за следващия матч ще отсъства още един човек. Рядко на отбора от Видин му се случва да отбележи повече от един гол в една среща, но на този път го направи с малко късмет, но и голяма доза майсторство. Само след малко отново ще си припомним този гол. Иначе това бяха репортажите от всички двубои, които се изиграха в 31-я кръг. Много хубави попадения видяхме. Това направи и избора ни за гол на кръга много, много труден. Можем да направим класация от 5 попадения, които бяха вкарани по страхотен начин. Спряхме се обаче след доста дискусии на Александър Соколов и гола му срещу Лудогорец 2. Футболиста на Бдин на Видин, макар че не можа да помогне на отбора си в предишните матчове да си осигури участие във втора лига и през следващия сезон, тук с невероятен удар от въздуха прати топката във вратата на разграчани. И ако не друго, Бдин Видин ще се сблагува с професионалния си статут, но ще го направи с победител в рубриката ни гол на кръга, така че поздравления за Александър Соколов и му пожелаваме още такива попадения да бележи. Набързо, сега ще се запознаем и с новостите около класацията за голмайсторите на втора лига, тъй като там промени на върха няма, но пък имаме още
хора, които са вече с 9 гола в актива. Ахмед Ахмедов, Преслав Йорданов, Даниел Маденов, Запродине, Васил Шопов и Станислав Маламов не успяха да се разпишат и остават със същия актив, както и през миналата седмица. Живко Петков, Илян Капитанов и Борислав Николов са новите имена в тази класация с по 9 гола. Имат време да увеличат своя актив, така че ще видим какво ще направят тези футболисти до края на шампионата. Наказанията също са доста любопитни. Нямаше кой знае колко фрампантни случаи от 31-я кръг. Запознах вече с главата на Велислав Вуцов заради неговото интервю след края на матча. Но Лукас Кардосо, Георги Марианов, Атанас Захиров, Виктор Иванов, Александър Бучков, Владимир Голов, Захария Атанасов, Росен Иванов и Стойчо Стойков пропускат по една среща на своите отбори. Няма да бъдат на разположение на треньорите си. Поглед на бързо като обобщение върху това, което се случи и през 31-я кръг. Нулево равенство между ЦСКА 1948-2 и Янтра. Победа за Черноморец Бургас срещу Спартак Плевен. При същия резултат 2-1 приключи матча Литекс Беласица. 4-1 успех за Черноморец Балчик срещу Спартак Варна. Монтана победи Марица с 5-0. Струмска Слава надигра Дунав с 2-0. Още едно нулево равенство, този път в Албена. В матча между Добруджа и Септември Спортист Своге победи Марек с 3-1 и Лудогорец 2 надигра, всъщност не надигра, а завърши 2-2 с Абдин Видин. Доста резултатен кръг, въпреки че имахме два матча, в които голове не паднаха. 26 гола, което нарежда този кръг към един от най-резултатните. В класирането нещата къде добиват все по-ясни измерения, къде стават все по-напечени. Спартак Варна е новия член на Евет Лига. Към този момент Соколите имат 63 точки. Септември все още под въпрос за директното си класиране в елита. Марек, Монтана и Добруджа само в 4 точки са събрани тези три тима. Добруджа и Марек ще играят пряк двубой в следващия кръг в ефира на Диама Спорт в понеделник. Следват отборите на Янтра, Литекс, Струмска Слава, Лудогорец 2, Спартак Плевен, Дунав, ЦСКА 1948-2 и оттам нататък нещата не са сигурни. Беласица, Черноморец Бургас, Спортист Своге и Черноморец Балчик все още са шансове и за изпадане и за спасение. Марица и Бдин Видин през следващия сезон ще играят при аматьорите. Поглед и към следващия 32-ри кръг, който ще започне на 11 май с матча между Марица и Черноморец Балчик, Спартак Варна срещу Литекс, Дин, Спартак Плевен, Черноморец Бургас срещу ЦСКА 1948-2, Септември Струмска Слава, Дунав Монтана, Беласица Лудогорец 2, Янтра Спортист Своге и Марек Добруджа е черешката на тортата. Тук Марек може да направи огромна крачка към баражното място. Може ситуацията още повече да се завържи. Това обаче ще разберем след седмица. Тогава отново ще може да видите репортажи от всички срещи в обзора вече на 32-я кръг. Сега се разделяме. Само след малко Павле Тарашкова ще бъде тук с Дума на футбола. Там има доста интересни теми, свързани с следващия шампионат и регламента, в който ще бъдат разпределени отборите. Доста интересни теми също с водещите ни отбори, но за това от самата нея, само след малко от мен. Георги Николов бе редактор на предаването и от целия екип. Приятен вечер!